в емисията ще видите. Година от акцията на ГДБОП срещу кабелна телевизия ЕРЕН канал 0. Протест срещу скандалния строеж на Алепу. ...140 студента от университета Сен Златаров ще получат стипендии от община Бургас. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. На 13 юни, точно преди една година, ГДБОП влязоха в офисите на медийна група ЕРЕН. Десетки служители на телевизията и радиото, както и администрации и техници, останаха тогава в шок от действията срещу тях в една демонстративна акция. Когато една лъжа се обяви 100 пъти, дори и без да има доказателства, много хора могат да повярват в нея. Каква беше лъжата? Че акцията срещу ЕРЕН е срещу пиратството. Телевизията ни е 26 години на пазара и е поставила основите на телевизионната услуга в Бургас. На всеки 6 месеца кабелните оператори са длъжни да отчитат броя на излъчваните си програми и броя на абонатите си. Постоянни са проверките от НАП, СЕМ, КРСЕ, КЗП, както и от Министерство на културата. Но най-добрият контрол всъщност е този на хората, които ни се доверяват. И те останаха с нас. Когато има натиск срещу някого, проследете пътя на парите и кой има интерес да унищожи конкурента си. Големите телевизии в България, които продават своите продукти на кабелни, сателитни или IPTV оператори, не обявяват публично цените си. Оттам идва едно огромно напрежение и некоректност на пазара. Асоциацията на кабелните оператори иска просто да се предприемат законодателни промени и да се задължат мощните телевизионни оператори да обявяват публично цените, на които продават програмите си. И ние настояваме за това. Може би това бе причината за неочаквания удар върху малкия, но утвърден в региона кабелен оператор. Аз съм Мария Москова и съм над 15 години журналист, водещ на предавания и на сутрешен блок. Моите колеги също са дългогодишни журналисти от телевизията и от Радио Мая. Младите колеги са способни и амбициозни, а нашите приоритети винаги са били истина, обективност и регионални новини. Затова ударът беше срещу нас и затова не успя. Малките кабелни оператори са необходими. Те създават конкурентна среда, много по-мобилни са и доставят телекомуникационни услуги там, където мощните оператори нямат никакъв интерес и желание. Ако ги няма малките доставчици ли, няма нужда да обясняваме докъде води липсата на всякаква конкуренция, монополите, както и картелните споразумения. Искаме само да благодарим на хората, които не повярваха на натиска и на фалшивите новини, разпространявани за нас от нашите конкуренти. Благодарим ви, че повярвахте в нас. Ние продължаваме да работим за вас, за Бургас, за региона, за истината и за професионализма. По време на извънредното положение, журналистите от телевизията и радиото на ЕРЕН Медиа Груп бяхме най-близо до хората на Бургас и региона, с пълната и навременна информация, с мерките на общината, с социалния патронаж, с затворените по домовете хора, с полицията, с затворените детски градини, училищата. А нашето телевизионно училище всеки ден стигаше до хиляди деца и ученици и техните родители с презентации, подготвени от нашите, бургаските учители. Защото ние сме Бургаската телевизия. Десетки излязоха на мирен протест пред Регионалната дирекция за строителен контрол в Бургас. Той се проведе под надслов «Море без бетон», а причината е строежа на плаж Алепу. Протестиращите се събраха пред сградата на РДНСК в Бургас, за да изразят своето недоволство срещу презастрояването по Черноморието. Се изправяме по абсолютно мирен начин, всички ние като граждани с най-различни професии, всеки идва тук, за да изрази своята гражданска позиция за това, че не сме съгласни морето да бъде предоставяно на шепа хора, които да го ползват по начин, който очевидно не е в обществен интерес.
Припомняме, случаят със строежа на плаж Алепу придоби отново широк обществен отзвук през последните дни, след като вече веднъж бе спрян миналата пролет. Екозащитници изразиха предположение, че свлачещето на плажа е било активирано умишлено, за да има претекст за изграждането на брегоукрепителното съоръжение, което обаче съмнително прилича на хотел. Тук от няколко години в Бургас, само не че съм софиянец, обаче обичам морето. От 59-та година съм започнал да ходя на море и виждам с ужас как всичко се бетонира наоколо по най-безобразен начин. Против всичките закони, които сме подписали като член на Европейския съюз. То обичам природата, обичам българското Черноморе. Има предостатъчно хотели, който иска, има къде да ходи. Крепим го, защото наистина природата трябва да се остане в България навсякъде и морето да е чисто и наистина да е на всички. Включилите се в демонстрацията се подредиха символично около сградата на строителният контрол като подпорна стена. Според тях строежът на бетоновите клетки е грозен и не е в интерес на обществото и предлагането на България като туристическа дестинация. Искаме природа, не искаме бетон! Искаме природа, не искаме бетон! Какво е чувството да прекараш повече от половината си живот в океана, както и да спасиш два кораба от сомалийски пирати? Такива и още истории бургазли успяха да чуят по време на откриването на изложбата «Капитански спомени от борда». Тя е част от Ethno Handmade Weekend-ът, организиран от Община Бургас в подкрепа на туристическия бизнес. В изложбата бургазли и гостите на града имат възможност да видят сантиментални вещи, корабно оборудване и документи, предоставени от клуб на моряка «Ветеран Бургас». По време на откриването на експозицията, старите бургаски капитани разказаха десетки любопитни истории. Една от тях бе как български екипаж е успял да спаси чужд кораб от сомалийските пирати през 1998 година. Морето забеляхме лодка с махащи хора. Ракети, взехме ги, те са нашите хора. Собственика пусна радиограма да ги включим в екипажния списък. Негови колеги също разказват за тежките моменти в морето от това плаване. Тогава, когато корабът им остава без питейна вода за повече от 72 часа. Екипажът е на суха храна. Работното време няма работно време, денонощно. И за наша радост оправихме аварията и продължихме рейса. Сред първите, които успяха да видят изложбата и присъстваха на разказите на моряците ветерани, бе и изпълнителният директор на пристанище Бургас Диан Димов. Морският дух в Бургас е жив. Както виждате, може би ние сме единствения град и община, която има толкова много пристанища. Пристанищата са създадени за корабите. Корабите се управляват от капитаните и много от директорите на пристанище Бургас наистина са били заслужили морски капитани. Капитан Рунев, капитан Манолов, капитан Дералеев. Нали, за съжаление, за мое лично, поради зрението, нали, проблеми с зрението, не можах да кандидатствам и да ме приемат в моите мечта. Беше военно-морското училище и капитан на кораб. В момента са само 40 бруто регистра тона, но смятам, че кораба, който управлява Бургас в икономиката, в социалния, в образователната и културната сфера, наистина е в правилната посока. Общо трима са бургазлиите участвали в този морски роман. Те си спомнят с усмивка за миговете, прекарани в морето, макар и далеч от семействата си. Нова зона за обществен достъп ще бъде изградена зад сградата на митницата на пристанище Бургас. Тя ще е естествено продължение на пешеходната зона по улица Александровска до автогара Юг и гаровия площад Царица Йоана. Територията завършва при Кейовата стена. Според новия генерален план на пристанище Бургас, това пространство се предвижда да се освободи от товарно-разтоварни дейности и да се освои като зона за широк обществен достъп. В района зад митницата и новата автогара Юг ще бъде изградена нова модерна марина за яхти, а пред нея на брега ще се издигне малък амфитеатър.
съществуващите пристанищни съоръжения ще бъдат премахнати. В тази територия се предвижда да се обособят обществено-търговска и развлекателна зона, смесена търговска, смесена многофункционална зона, централен площад, яхтено пристанище с яхт-клуб, плаващ ресторант и други обслужващи дейности, обвързани с вече реализираните и предстоящи за реализация морска гара, културен център, конгресен център и реконструирана сграда на стар тютюнев склад. Министърът на здравеопазването издаде 4 нови заповеди. Те са във връзка с удължената до 30 юни извънредна противоепидемична обстановка. Носенето на маска или друго предпазно средство остава задължително в обществения транспорт, в аптеките и лечебни заведения. На всички други обществени места остава препоръчително. Новото е, че след болнично лечение при потвърдени случаи на COVID-19, домашната изолация ще бъде 14, а не 28 дни. Дискотеки и нощни барове продължават да са затворени до 30 юни. Забранени са и груповите празненства с над 10 души, в това число сватби, кръщенета и други. Всички лица, които пристигат на територията на България, от Швеция, Великобритания и Северна Ирландия, Белгия, Португалия и Нидерландия, както и от всички трети страни, с изключение на Сърбия, Босна и Херцеговина и Черна гора, се поставят под карантина за срок от 14 дни в дома или в друго място за настаняване. Това влиза в сила от 15 юни. Наредбата за касовите апарати ще бъде публикувана за обществено обсъждане на 20 юни. Това каза изпълнителният директор на Националната агенция по приходите Галя Димитрова. По закон обсъждането ще продължи месец, като проектът с измененията трябва да е готов до 16 юни. Затова и от приходната агенция предложиха срещите с бизнеса да са ежедневни в рамките на следващите 5 работни дни, когато текстовите ще се четат ред по ред. Самата наредба трябва да влезе в сила на 1 август. Държавата създава регистър на хората, зависими от хазарт, с цел превенция на това социално явление. Идеята е част от предложените промени в закона за хазарта, които Комисията по бюджет и финанси подкрепи на първо четене. Вписването на конкретно име в регистъра ще бъде възможно, обаче единствено, когато човек осъзнава своята зависимост и сам желая това. Попадането му вътре ще означава, че той няма да бъде допускан до казина и игрални зали. Законопроектът предвижда още и сериозна административна промяна в хазартния регулатор, която превръща Държавната комисия по хазарта в едноличен орган, агенция, чийто ръководител ще се назначава от Министерския съвет. Той ще носи и цялата отговорност от вземането на конкретните решения. 140 студенти от 1, 2 и 3 курс редовно обучение в университет професор доктор Асен Златаров – Бургас ще имат право на стипендии по общинската програма «Успешни студенти». И тази година местната администрация реши да заложи на младите специалисти, които се подготвят в Държавното висше училище, като подпомогне финансово обучението на най-добрите от тях. Състезателният бал за стипендии за студенти втори и трети курс се формира от точки от средният успех от следването, точки от участие в олимпиади и състезания, участие в научни публикации и участие в национални и университетски научно-изследователски проекти. Състезателният бал за стипендии за първокурсници се формира от получения бал при кандидатстване в университета, допълнителни точки носят участията на олимпиади и състезания, международно признати сертификати за владеене на чужд език, както и доброволческо участие в училищни и други мероприятия. Студентските стипендии се разпределят на два етапа – стипендии за летен семестър и стипендии за зимен семестър. Община Бургас и тази година ще даде парична награда студент на годината. Тя е еднократна и е в размер на 600 лева. 2000 деца и младежи от 1 до 12 клас, настанени в социални домове, ще получат таблети, лаптопи или настолни компютри. По този начин те ще могат да се включат в дистанционното обучение. Средствата за закупуването им ще бъдат отпуснати по нова програма на Министерството на труда и социалната политика, за която са предвидени 1 милион лева и ще бъдат разпределени за институции от резидентен тип и домове за деца, лишени от родителска грижа. Сумата, която ще бъде отпусната за различните дигитални устройства, варира. За закупуването на компютърна конфигурация с лицензиран софтуер могат да бъдат предвидени до 800 лева, 700 лева пък са за лицензиран лаптоп.
проектите си центровете могат да заложат и закупуването на таблети на стойност до 300 лева, както и принтер или мултифункционално устройство до същата сума. За оборудването с рутер са предвидени до 30 лева, като таксата за интернет услугата пък може да се заплаща по програма до края на годината. Тази неделя от 20 часа 8 финалисти ще се борят за приза «Гласът на България». Сред тях и бургаското чудо Кристина Дончева, която безапелационно си спечели мястото на финала. За да й откажат подкрепа на площата пред община Бургас, ще се съберат нейни близки приятели и фенове, за да наблюдават излъчването на финала, който ще се предава пряко на специален екран върху фасадата на общината. Талантливата бургаска певица е на 20 години и е възпитаник на детски хор Милка Стоева при Младежки културен център Бургас. 15 годишна се мести в София, за да учи в музикалното училище, а сега учи поп и джаз пеене в Нов български университет. Посветила е живота си на музиката, но все още не е достигнала върх, който да я удовлетворява. Гласът на България е единствено и само за да спечели любовта и признанието на публиката. Искам страшно много да ви благодаря за цялата подкрепа. За мен това е най-голямата ми сила. Благодаря ви. И сега искам да ви съобщя една прекрасна новина. Община Бургас и нашият прекрасен кмет Димитър Николов. Както знаете, аз живея в Бургас. Това е моят роден град, най-хубавия град за живеене. Едно прекрасно вълшебно местенце, в което съм започнала цялото си развитие и всичко започва от там. И така, те решиха тази неделя на финалът на Гласът на България да изкарат видеостена екран пред община Бургас, за да може всички граждани да гледат. И за мен това е една голяма чест, не мога да ви опиша колко много се вълнувам. Така че всички бургазли, поканени сте неделя в 20 часа пред община Бургас. Всеки един от нас може да допринесе за нейната победа, тъй като единствено публиката ще определи кой е новият глас на България. Номерът за SMS гласуването за Криси Дончева ще се обяви по време на концерта на 14 юни от 20 часа. През последните дни в зоопарк Бургас се родиха и излюпиха голям брой бебета. Продължава да се допълва бялата колекция животни в зоопарка. Най-новото попълнение – новородено бяло еленче лопатар. Също така през последните дни се появи и бяло щраусче нанду. На бял свет се показаха и над 30 паунчета и няколко бантамки. С това се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна съботна вечер!